Заре, я се усмихни за снимка. Кажи как се казваш? Дали. Мама? Мама Мими. Баба? Мими баба Вики. И тати къде е? Бабата ме тати е в стената. Тати ме якото тати. Да облечем якито? А татите до стената. И чантата да дадем. Тати. Ми Габито кога ще я видим? Да, сента дута. Да. Другата седмица. Дута сента да. Добре. Ми ти на колко си години? 2. На 2? Да, 2. Колко голям ще пораснеш? Тук са там голям. Тук са голям. Браво на теб. Айде да броим. 1, 2, 3, 8, 10. Много хубаво броиш, мамо. 8, 8, 9, 3? Да. 8, 8. Браво, много хубаво броиш. Ти гледа ли вчера пчеличката Мая? Пчеличката Мая трябва. Я кажи пчеличката Мая. Кажи пчеличката Мая. Пчеличката Мая. Ами кажи червената шапчица. Червената шапката. Да. Ами Пипи дългото чорапче? Да, Гледа? Гледа. Я кажи Пипи дългото чорапче. Чорапче, Пипи чорапката. чорапка. Да. Ами какво е това, дет го слагаш там? Там тук яди. Какво редиш там? Там на. Кърпички? Копчичи редим. Редим кърпички? Да. Ти какво правиш? Седиш на гарнето ли? Седиш, където там напиша. Пишеш ли? Да, пиша. Ами ти изпиша ли са вече? Да, вече я пиша. Вече се изпиша? Да. Готов си? Не. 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 Все още пишеш? Още пиша, не. Още пиша. Да. Ага, добре. И какво друго да го питам още? Пати. Това пати ли е? Какво е това? Кърпичка с патенци? Патито купчета. Да. Ми тати как се казва? Мема тати. Мема. Тати мема. Тати печите са боли. Ръчичката го боли. Тати боли. Тя ще му мини, мама. Мини. Да, ще мини. Ще го цункаме и ще мини, да. Хайде кажи чао. Чао. Махни с ръчичка. Браво.